Здравейте още веднъж на всички и добре дошли. Аз съм Марина Чомполова. Благодаря ви, че сте тук. Радвам се, че ще бъдем заедно в тези 2 часа. И а, ми се иска сега да разкажа малко повече за моята работа. Само един момент ми дайте. Аз съм психолог и психотерапевт. Завършила съм и съм сертифицирана в метода Compassionate Inquiry, разработен от доктор Габор Мате. И това е метод, който по щадящ начин разкрива слабите травма от детството. Стигаме до потиснатите емоции, до ограничаващите ни вярвания, които според този метод са в основата на нашите затруднения, на нашите зависимости, на нашите заболявания. И това, което ще направим днес в този семинар, ще започнем първо с една медитация, след това ще има теоретична част, в която ще разкажа повече за психичната травма, за нейните отражения в зрелия ни живот и за процеса лекуване на вътрешно дете, или така наречената праймал или първична терапия, за това как аз работя с него. И бързам да кажа в началото, че сега от 19 януари започвам група в София, която ще е в продължение на 5 срещи. И ще има уикендите ще бъде или събота, или неделя. И в малка група ще работя с този процес, в който ние се връщаме назад във времето от 12 годишна възраст още до утробата, до зачеването. И имаме възможност да изследваме всичките си преживявания от детството, адаптациите, емоциите, които сме потиснали, ще се свързваме с тялото си. През арт-терапия ще се свързваме с вътрешното дете, така че сега ние да можем да застанем като подкрепа и като този емпатичен родител, който не сме имали в нашето детство, за наранените части от нас. Така че добре дошли сте, заповядайте, ще се радвам да бъдем заедно в това. А през май месец планирам резидентна група със същия процес, като ретрит в село Априлци. И сега ми се иска да започнем с една малка медитация за това да се настроим, да си дадем малко време да пристигнем тук и сега, а също така и да се свържем с нашето вътрешно дете. Така че поканата ми към вас е да се настаните удобно на мястото, на което сте в момента и да затворите очи, ако е комфортно за вас. Се казва на всеки да отидем. И ще помоля да си заглушите микрофоните също така. И може да си усетите краката на земята, стъпалата в този момент, дали са топли, дали са студени. Връзката между стъпалата ви, земята или повърхността, на която седите. Може би облегалката, която подпира гърба ви, точките на контакт между вашето тяло и стола. И ще насочи вниманието си към дишането. И дали може да чуете как въздуха влиза в ноздрите ви при издишване, как излиза с всяко издишване. И дали може да наблюдавате, да слушате този звук в продължение на няколко вдишвания и издишвания. Ако умът се опита да ви разсее, може ли да отчетете това и да се върнете към дишането си и към тялото? И също може да забележите как гърдите ви се повдигат с всяко вдишване, как се спускат с всяко издишване.
И да наблюдавате това движение в продължение на няколко вдишвания и издишвания. И сега поканата ми е да сканираме нашето тяло. Ще започнем от стъпалата, пръстците, коленете, бедрата, ханша, корема. И може да забележите дали са спокойни тези места в този момент или усещате някъде напрежение, дискомфорт, болка. И продължаваме нагоре. Гърба, слънчевия сплит, гърдите, сърдечната област, раменете, ръцете. И отново може да забележите дали са отпуснати тези места или усещате напрежение някъде. И продължаваме още малко нагоре. Гърлото, лицето, скулите, главата. И отново дали може да забележите има ли някъде стягане, свиване, дискомфорт. И ако забележите напрежение или болка или дискомфорт, в която и да е част от вашето тяло, дали може да си насочите вниманието към това място за няколко момента време. И да наблюдавате какво се случва с усещанията. Поканата ми е да практикуваме наблюдение над усещанията, устоявайки на изкушението да ги променяме или да ги анализираме. Единствено да наблюдаваме какво се случва с тях. Когато им дадем пространство в тялото си. И сега, нека във вашето съзнание да се появи образа на едно новородено бебе. Може би някой от вашите деца или може би имате бебе в вашето обкръжение. И вие наблюдавате това бебе. Може ли да забележите съвършенството на неговите или нейни черти? Любопитството му, игривостта, красотата, жизнената енергия. Автентичността, умението да казва не, да слага граници, да изразява своите нужди и емоции. Всички дарове, с които това бебе идва на този свят. И сега може ли да видите себе си като бебе? И отново да наблюдавате чертите на това бебе, неговата или нейната красота. Любопитство, игривост, жизненост. Умението да моли за помощ, да се протяга, да казва не, да изразява себе си, потребностите си, емоциите си. И сега може ли да видите себе си като дете на възраст между 3 и 7 години?
И вероятно са се случили неща във вашето семейство, които не е било съвсем редно да се случват. Или е имало неща, от които сте имали нужда и които не са се случили. И може ли да видите как се е адаптирало това дете, което сте били? Какво се е случило с неговите или нейните качества? С жизнената му енергия, с любопитството му, с игривостта му, с неговата или нейната автентичност, умението да поставя граници, да изразява емоциите и нуждите си, да моли за помощ, с неговата или нейната красота, сила. Какво е било преживяването за това дете, когато средата не е била в състояние да отрази тези негови или нейни качества? Как усещате тялото си в този момент? Има ли емоция, която се появява за вас? Аз лично усещам гняв. И дали може да й дадете пространство в тялото си, да й позволите да позволите на усещането да бъде там. Какво е повярвало това дете за себе си, когато средата не е било в състояние да откликне на нуждите му? Нуждата от безопасност много често не е била посрещната. Нуждата ни от любов, от приемане, от това да бъдем видени, обичани, просто заради това, което сме, а не заради нещо, което са искали от нас да бъдем. И сега, ако мислено вие се поставите на мястото на това дете, може ли да усетите от какво има нужда тя или то в този момент? Обикновено най-голямата нужда на едно дете е от безопасност. И дали може да усетите какво има нужда той или тя да чуе в този момент от вас? Как може вие сега, като големия човек, с вашите опит, преживявания, ресурси, да се погрижите за това дете? Имате ли послание за него или не в този момент? Може би аз съм тук за теб или обичам те точно такъв, такава каквато си. Или вашето собствено послание. И сега, като още една стъпка, поканата ми е да усетите дали може да осъществите физически контакт с това дете. Може би да си сложите ръката на рамото му или да го хванете за ръка или да го прегърнете. И дали може да поседите така няколко момента време. И да наблюдавате какво се случва в тялото ви. Има ли някъде усещане за вас?
Как са корема, гърдите ви, гърлото, главата. И сега като още една стъпка, искам да ви поканя да попитате детето, ако в следващите часове, дни или месеци, или седмици, той има нужда от вашето внимание. Как би ви дало знак за това? И отново да слушате тялото си. Може би за вас ще се появи усещане в някоя част на тялото ви, което означава, че детето има нужда да се погрижите за него или не. И сега дали може да усетите това място в тялото си, на което ви усещате връзката с вашето вътрешно дете? И дали е възможно за вас да сложите ръката си на това място за няколко момента време? И да усетите как е там за вас. Как го усещате? Дали е топло това място, дали е студено, приятно усещане или дискомфортно? И можете да си поемете по-дълбоко въздух, веднъж или няколко пъти, колкото пъти тялото ви има нужда в този момент. И когато сте готови или когато тялото ви е готово, може да отворите очи и да се върнете обратно тук и сега, в това споделено пространство. Окей. Аз наистина бих искала да го направя този вебинар интерактивен. И винаги много се радвам, когато хората споделят или задават въпроси, защото това мен самата ме потиква да търся отговори. И ако сега има някой от вас, който има порив да сподели как беше за него тази медитация, или искате да напишете в чата, добре сте дошли да го направите. Окей, добре, имаме един отзив. Благодаря за което. От Love and Infinity, спокойно, направо ми се доспа. А, тук искам да кажа, че понякога, че... Благодаря. Понякога това, че ни се доспива, може да служи като защитен механизъм за нещо, което ни е трудно да видим. Или не сме готови още да преработим. Ще поговорим малко повече за защитните механизми след маничко. Сега просто ми се иска да разбера дали още някой иска да сподели за своето преживяване. Окей, добре. Ако няма споделяния, тогава ще... Мария пише, че на нея и прекъсва, съжалявам. Добре, ще поговорим малко повече сега за травмата от детството и за това как се отразява в живота ни, какви са поведенията, общо взето как влияе на моделите ни.
Травмата, според много експерти, не е това, което ни се е случило, не е самото събитие, а това, което ние сме освоили в резултат на това събитие или нашата вътрешна реакция. И каква е нашата вътрешна реакция? В повечето случаи тя е на затваряне, на свиване, на замръзване. Тоест, много често, когато в ежедневието ни а, има ситуация, която ни тригерира, която ни натисне някой бутон, м- ние не действаме от тук и сега, от мястото на нашето зряло аз, а много често се появяват тези реакции на това да се бием, да избягаме, да замръзнем или да фолне на английски, да искаме да угодим. И обикновено ние не сме много осъзнати за тези наши реакции, не знам откъде идват, но всъщност ако започнем малко повече да ги наблюдаваме, ще видим, че това, което реално ни натиска бутоните, не е самата ситуация, не е обективно това, което се е случило, а нашата интерпретация на това, което се е случило. И в този момент какво се случва? Активира се някой от нашите, аз ги наричам ограничаващи убеждения, макар че ограничаващи за мен е етикет. Ограничаващи в смисъл, че ние не сме тези убеждения, те не са нашата същност, не сме се родили с тях. В един момент те са ни служили, разбира се, и за мен е много важно да признаем тяхната роля, тяхната функция в живота ни. По-късно ще обясня малко повече за това. Но те ни ограничават точно както травмата ни ограничава в гъвкавостта ни на реакция в настоящия момент. И това е един от ефектите на травмата, че тя ни ограничава в така наречената на английски response flexibility или способност да бъдем гъвкави в реакциите си. И много често ние наистина съвсем автоматично реагираме от мястото на нашето обуславяне. Защото, да бъдем много честни, ние се раждаме, както в тази медитация може би сте видели, идваме на този свят с нашата чиста същност, с нашето автентично аз, с умението си да изразяваме себе си, да изразяваме нуждите си, да изразяваме емоциите си. Без това ние не бихме оцелели. Но в последствие се случват неща в нашето обкръжение и ние научаваме, че определени наши страни или части не са окей. Много често, например, е било забранено да се гневим. Били сме наказвани, когато сме се разгневявали и това нещо е имало някакви последствия. А, или са ни се сърдили, или са ни наказвали с мълчание, понякога са ни критикували или осъждали, понякога е имало и физическо наказание. И какво се случва? Ние потискаме определени части от себе си, за да може да принадлежим към това семейство, в което сме се родили. Защото принадлежността е една от най-важните потребности за човешкото дете. Бебе, без нея то не би оцелял. Така че автентичността тогава не е била избор за нас. Дали да запазим отношението с родителя или дали да бъдем автентични, е била дилема, която е имала предрешен край. Не можем да бъдем автентични, защото това застрашава отношението ни с родителите, а ние имаме нужда от това отношение, за да оцелем. Нашия живот зависи от него. Едно дете не може да избяга, не може да наеме апартамент, не може да отиде да живее някъде другаде, така че то трябва по някакъв начин да се адаптира в средата, в която живее. И тази среда много често не е била безопасна. Много от нас са расли с
конфликт между родителите или с родител, който е имал проблеми с това да регулира гнева си. А, много често сме били критикувани, осъждани или е имало тормоз, а, било то емоционален или физически. И това нещо остава своя отпечатък. И, и пак ще кажа, извинете ме, травмата не е самото събитие, не е това, че е имало конфликт между родителите или че са ни осъждали или критикували или че е имало някакъв друг вид тормоз върху нас. А травмата е нашия отпечатък, това, което ние сме възприели за себе си. И какво сме възприели за себе си, за мен то има две измерения. Последствията от това, което се е случило. На едно ниво ние сме се научили да потискаме себе си, нашите нужди, нашите желания, нашите емоции. Загубили сме достъп до нашия вътрешен емоционален свят, просто защото средата не е била в състояние да ни отрази нашите емоции. Ние не сме имали този безопасен емоционален контейнер, който да ни валидира. А едно дете, докато расте, има нужда от това някой да валидира емоциите му. Например, когато е гневно, някой да дойде и да му каже: а, разбирам, че си гневен, имаш право да се гневиш. Това, поне с хората, с които съм работила, не съм видяла някого, при когото да се е случило. И много ще се радвам някой ден да срещна друг човек, но за сега вярвам, че това е била истината за голяма част от нас. И как се адаптираме към това нещо? Ние се затваряме, потискаме емоциите си, когато не е безопасно да ги изразяваме. Само, че когато ги потиснем, те не изчезват. Те остават като блокирана енергия в нашето тяло. И много често в зрелия ни живот, когато се появи ситуация, която ни напомня на първоначалната ни травма, например, появи се страх и ни напомня за страха от наказание, който сме изпитвали като деца, тялото ни реагира. Ние можем да усетим стягане в гърдите или стягане в корема или стягане в гърлото или някоя друга част на тялото ни. И това не е нещо, което е свързано с настоящия момент. Настоящия момент може да е стимула, но той не е причината за нашата реакция в тялото ни. И когато ние започнем да се свързваме малко повече с нашето тяло и да имаме осъзнатост за тези усещания, да започнем да ги наблюдаваме, Габор Мате казва: Whenever there is tension, it requires attention. Тогава ние даваме възможност на тялото си да излекува нещо, което е останало непреработено от времето, в което сме били деца и не сме, както казах, не сме имали този безопасен емоционален контейнер. Защото ако на едно дете му се случи нещо, което е травмиращо, например тормоза в училище, и той има с кого да говори за това, то ще преживее болка, но ако този човек го посрещне по начин, по който да валидира емоциите му и да бъде, както казах, този безопасен емоционален контейнер, това емпатично присъствие, настроен към преживяването на детето в този момент, без да го осъжда, без да го критикува, без да иска да го успокоява, а единствено да присъства на емоционално ниво с него, то тогава детето ще изпита болка, но няма да се травмира. Само, че, за съжаление, както казах, не сме имали това емпатично присъствие в детството си. Много от нас дори не са разговаряли с своите родители, когато се е случило нещо обезпокояващо в живота им. Защото ни е било страх, че ще ни критикуват, ще ни осъдят или дори ще ни накажат понякога. Или че просто няма да срещнем разбирането, от което сме имали нужда. Така че ние сме се затваряли, изолирали сме се и сме били сами с болката си. И детето не се травмира тогава, когато е наранено, точно когато е само със своята болка. И, както казах, всички тези потиснати емоции, те на някакво ниво остават в тялото ни като блокирана енергия. И сега един от начините, по който ние можем да започнем да се лекуваме,
Даже всъщност за мен единствения начин, защото травмата е в тялото и ако не искаме да излекуваме, е нужно да се свържем с тялото си и с всички тези дискомфортни усещания. Е да правим точно това, да се свързваме с почувственото усещане в моментите, в които се появи емоция за нас. И в началото може да е много трудно, защото ние сме обусловени така, че да бягаме от болката. В моментите, в които тялото ни изпитва някакво по-силно напрежение или дискомфорт, нашата нагласа е ние да се успокоим с нещо, да се разсеем, да се утешим. Вярвам, че така започват голяма част от пристрастяванията ни, като опит да избягаме от една болка, от нещо, което е твърде много за нервната ни система. И това няма нищо лошо, нищо осъдително. Това е бил механизъм за справяне от нашето детство с нещо, което е било в повече за нервната ни система. И със сигурност ние вече нямаме нужда от тези патерици по същия начин, по който сме имали като деца. Когато сме били сами с преживяването си, това е бил единствения начин, по който да се справим с болка, с която не сме имали капацитета да се справим сами. Но на някакво ниво в психиката ни е запечатано това, че болката е нещо опасно, че тя трябва да се избягва. И в моментите, в които ни усетим малко по-дискомфортно усещане, се включва ума ни обикновено и казва а, това е болка и ти трябва да бягаш от нея, защото не е безопасно. И когато започнем, разбира се, ума си има своето място. Аз по никакъв начин не искам да го заобикалям или да го отричам. Той ни е бил много важен, когато сме били деца и, както казах, когато не сме имали този емоционален контейнер, точно тогава сме развили тази анализиращата част от нас. Когато родителите ни не са могли да ни държат с нашите емоции. А, така че, ако искаме да се върнем малко повече към себе си, към автентичната си същност, за мен на първо място е нужно да започнем да си връщаме връзката с тялото и с емоциите, които сме потиснали като деца, за да оцелем в нашето семейство. И в началото можем да започнем да го правим в процес на терапия с терапевт, който да е настроен към нашите емоции, към нашите преживявания, без в този момент да се опитва да ни спасява или да ни утешава или да ни поправя. И тогава всъщност ще усетим при наличието на един такъв подкрепящ емпатичен човек, че колкото и да е силно това напрежение, то в тялото ни, то винаги има някакъв пик и след това енергията започва да пада. И по този начин, развивайки тази част на наблюдателя в нас, която може да стои да наблюдава дискомфортните усещания, ние се учим да разширяваме капацитета си за чувстване. И тогава започваме да чувстваме по-интензивно и приятните си емоции, като любов, като благодарност, като обич. И можем да започнем да правим разграничения между тогава, когато действаме от тук и сега, от настоящия момент, нашето зрело аз, обикновено се усеща в тялото ни като повече спокойствие, повече пространство, повече разширение, повече лекота. Тогава, когато усещаме тежест или болка или напрежение някъде, означава, че дадената ситуация е активирала преживяване от детството, потисната емоция, която тялото ни е запаметило тогава, защото не е могло да преработи. И пак ще кажа, ако ние си дадем в този момент малка пауза и останем за няколко минути в тялото си, насочи вниманието си към това място, много ми е важно да кажа без никаква ментална дейност в този момент, ще видим как да, то може да е много интензивно и много дискомфортно това усещане, но в един момент то ще се разтвори в нашето тяло и в следващия момент може би ще усетим повече лекота. Така че моята покана тук е, вместо да бягаме от болката, това, което сме научили в нашето детство и това, което общо взето и обуславянето от средата ни, когато ни боли глава, да си вземем хапче. Моята покана е вместо това ние да започнем да се сприятеляваме с нашата болка, с нашия гняв, с нашия страх, с нашия срам, с всички тези трудни, дискомфортни, много често неприяти в обществото емоции. Защото за мен това ни дава вътрешна сила,
дава ни усещане за овластяване. И също така това за мен е нашето усещане за вътрешна стойност, нашето автентично аз. Като деца, когато средата не е била в състояние да ни отрази нашите емоции, нашите качества, с които сме се родили, красота, сила, любопитство, игривост, мъдрост, ние сме се затворили за тези качества. Не е било безопасно да ги проявяваме, защото сме били осъждани за тях или по някакъв друг начин не сме били валидирани. Ние сме се затворили сме се и за емоциите си и съответно сме изгубили това усещане за вътрешна стойност. И какво се случва, когато го изгубим, когато никога като дете не сме имали това усещане за валидация, за валидация не на нашите постижения или на нещо, което правим, а на просто това, че сме такива, каквито сме. Трябвало е да правим неща, за да заслужим одобрение или любов. И това е вид механизъм за справяне, който продължава и в зрелия ни живот. Но той всъщност е един наш опит ние да компенсираме това усещане за вътрешна празнота, това усещане за това, че нямаме стойност, не вярваме, че сме достатъчно добри или достатъчно ценни. И да, както казах, постоянно търсим валидация. Търсиме или чрез нашите партньори, или чрез нашите деца, а, или чрез света, който очакваме да по някакъв начин да ни каже, че сме ценни, че струваме, но най-вече чрез нещо, което правим за другите. Има хора, включително и аз, които много често правят неща, просто защото това осмисля съществуването им. Но това нещо си има цена в дългосрочен план, просто защото става за сметка на нашите собствени потребности, на това, че ние често, правейки неща за другите, пренебрегваме себе си и това, че много често потискаме гнева си. И тук говоря не за този гняв, който е под формата на ярост и избухване и който всъщност е потиснатия гняв от детството ни, а говоря за здравословния гняв, този, който ни помага да кажем не и да заявим нуждите си и да поставим граница. Нещо, на което не са ни научили като деца. И, както казах, били сме осъждани като деца за случаите, в които сме казвали не. Аз поне до сега не съм срещала човек, чието не да е било прието в рожденото му семейство. И съответно, посланието, което сме получили е, че ако аз кажа не или ако аз заявя нуждите си, аз ще бъда отхвърлен. След това ще изпитвам вина, нещо, което е много дискомфортно, за мен е едно от най-дискомфортните чувства. И ще изгубя отношението. По-големия страх от това да изпитвам вина е, че всъщност аз ще изгубя отношението с някого, от когото зависи за своето оцеляване. И като деца това наистина е било вярно и това наистина е спасило живота ни в дадени ситуации. Като възрастни, обаче, ние вече не зависим за оцеляването си от всички тези отношения. Било то с нашите партньори, деца, родители или шефове или колеги или който и да е. Само, че това, което е запомнило психиката ни, това, което е запомнило тялото ни и нервната ни система, е точно този механизъм за справяне, че ако аз бъда себе си и ако аз бъда автентичен, аз жертвам отношението с другия човек. И тъй като са ни помогнали за нашето оцеляване на тези механизми, когато сме били деца, е много трудно ние да ги пуснем, много е трудно ние да започнем да действаме от едно по-различно място. Точно защото в този момент се чувстваме много застрашени от това, че ще останем сами, от това, че ще изпитаме голяма болка, което като деца наистина е било нашето преживяване, от това, че ще изпитваме вина, от това, че ще страдаме, че ще бъдем наказани, че ще бъдем изоставени. И какъв е начинът за мен? Начинът е първо да признаем ролята на всички тези механизми за справяне, които са ни послужили като деца.
Както казах, тогава от това нещо ни е зависело оцеляването, принадлежността ни към семейството. Едно дете, ако бъде оставено на улицата, то най-вероятно няма да оцелее. Така че, ако ние започнем да гледаме със състрадание на тези части от себе си и в случаите, в които ни е трудно да кажем не, защото се страхуваме, че другия човек ще ни осъди или ще ни критикува или може и да си тръгне от нас, не се чувстваме в безопасност да се заявим и да кажем това не. Вместо да се осъждаме в тези моменти, дали може просто да погледнем с състрадание на точно на тази част от нас, която ни е подсигурила принадлежност и оцеляване в детството ни, потискайки своето не. И вярвам, че единствено тогава, когато ние можем да имаме разбиране и състрадание за всичките ни поведения или пристрастявания или симптоми, единствено от това място ние можем да започнем да ги трансформираме. Колкото повече ние се осъждаме в тези моменти или а, колкото повече си казваме, че това, което правим не е окей, обвиняваме се, толкова повече тези части от нас, те ще искат да продължават да ни пазят, защото това е била тяхната роля като деца, да ни пазят от една болка, с която не сме имали ресурсите да се справим. И колкото повече те ще искат да ни пазят, толкова повече ние ще трябва да се борим с тях. За мен пътя наистина е да можем да ги приемам и да се сприятелим. И един от начините е просто да започнем да наблюдаваме малко повече нашите поведения в ежедневието си. Да можем да наблюдаваме реакциите си в тези моменти, чисто на физическо ниво. Какво се случва в моето тяло. Какво се случва, например, когато аз си позволя да кажа не. Да, вероятно се появява, това е било моето преживяване, появява се страх, появява се чувство на вина, много често се появява срам. И да, това е много дискомфортно усещане. Само, че колкото повече аз бягам от него, толкова повече това усещане няма да изчезне, толкова повече то ще иска да бъде признато, ще иска да бъде видяно, ще иска да му бъде дадено пространство. Така че това, което аз се научих е просто да стоя с всичко, което изпитвам в тези моменти, да си дам малко време и да си дам възможност да ги чувствам в тялото си. И да, наистина, те може да са много дискомфортни. Срама също за мен е една от най-трудните ни емоции. Дори не би го нарекла емоция, състояние. И чисто на физическо ниво, поне за мен се усеща доста дискомфортно, като едно стягане напрежение в слънчевия сплит. А, често го усещам и като неприятно изтръпване тук в областта на главата. Усещане се едно главата ми гори, се едно бузите ми горят. Но да, ако си дам 5 или 10 минути, в този момент спра всякаква друга дейност и просто съм фокусирана върху тези усещания. Виждам че колкото и да са дискомфортни и интенсивни, в един момент те се разтварят в тялото ни. И вярвам, че това е единствения начин, по който ние можем да се лекуваме, когато се върнем обратно към тялото си, към почувственото усещане. Чувстването за мен е лечебно. Ума може да разказва много истории. Ума почти никога не е в настоящия момент. Той почти винаги е, да не кажа винаги цикли, или в миналото, или в настоящето, или се появяват осъждения, обвинения. Докато тялото ни е тук и сега. И ако ние се научим да го слушаме, както казах, това може да ни даде много чувство за сила, за увереност и за това да взимаме решения в живота ни, които да са отнесени към нашата истинска, нашата автентична същност. Също така тялото ни дава способността за тази така наречена гъвкавост на реакциите, за която говори в началото и в която травмата ни ограничава. Тялото, ако ние се слушаме в него и си дадем малка пауза, малък тайм-аут, то тогава ние можем да, в ситуация, в която
някой ни е натиснал бутон, активирала се някой от нашите травми и да речем сме изпитали гняв, давайки си тази малка пауза, ние ще реагираме не първосигнално на това усещане за гняв в нашето тяло. И тук ми е важно да кажа, че ние обикновено първосигнално реагираме на а, усещането в тялото си, което е дискомфортно и което не искаме да чувстваме. То обикновено е едно безсилие в тези моменти, в които се появява точно този потиснат гняв. И на нашето ограничаващо вярване. И ако ние си позволим малко повече да стоим с това усещане за безсилие, за гняв, да го чувстваме чисто на физическо ниво, то след няколко минути ние ще можем да имаме съвсем друга реакция към ситуацията, към човека, който ни е натиснал бутон. И тук ми е много важно да кажа, че нашите реакции не са а, причинени от друг човек. Тоест другите не са отговорни за нашия гняв, за нашия страх, за нашата болка. Нашия език е пълен с такива изрази, като ти ме накара да се почувствам зле, или ти ме накара да се разгневя, или ти ме ядоса. Но истината е, че емоциите са наша собствена отговорност. И другия може да дойде, да бъде стимул, да ни натисне спусъка, но ако в едно оръжие няма заряд, то няма и да избухне. Така че, да, в тези моменти, ако ние поемем 100% отговорност за нашите реакции, за нашите емоции, то това всъщност е възможността ни да излекуваме нещо. И да, и пак казвам, колкото повече работим със себе си, колкото повече стоим с усещанията си в тялото, първо можем да започнем да го правим в процес на терапия, после и сами със себе си. Толкова повече ние ще започнем да присъстваме тук и сега за хората, които са ни близки, за нашите деца, за нашите партньори. Толкова повече ще може да стоим и с тяхната болка, без да я приемаме лично. И да, вярвам, че това нещо може да бъде лечебно както за нас самите, така и за близките ни хора. Така че на тези ситуации аз гледам наистина като една благословия, като възможност да излекуваме нещо, което е останало неизлекувано от детството ни, всеки път, когато а, ние си позволим да чувстваме, да видим какво е убеждението, което стои в нашата реакция и да видим дали е сега аз мога да реагирам от друго място. Сега имаме избор и ако ние осъзнаем наистина, че а, имаме избор как да реагираме, това ще промени и ще повлияе на отношенията ни с хората около нас. Добре, имате ли някакви въпроси до тук, нещо, което искате да споделите? Добре, аз видях, че част от хората си тръгнаха и сега се активира моята лична травма. Да, всичко това, за което говоря. А, да, моето вярване, че не съм достатъчно добра или че нещо съм направила погрешно и съответно изпитвам срам в момента. И това няма връзка с тук и сега, както казах, ситуациите могат да ни натиснат бутон, но корените са в нашето детство. И това може би е добър повод аз да поговоря малко повече за така наречените базисни убеждения или ограничаващи вярвания. И това са вярвания, които са свързани обикновено с нас самите, в първо лице единствено число. Аз не съм достатъчно добър, или аз не струвам, или аз не заслужавам любов, или аз съм направил нещо лошо, или нещо не ми е наред. И понякога може да са свързани с света, като света не е безопасно място. Но ако ние наистина искаме
Ако ние наистина искаме да излекуваме нещо, то е необходимо да видим какво означава дадена ситуация за нас самите. Тоест да се свържем с нашето вярване в този момент. Един момент само. Имам нужда да заглуша един човек. Добре. И ще дам пример защо ние не реагираме обективно на това, което се случва, а реагираме на нашата интерпретация за него. Пример е с моя син, който много обича да играе на телефона си. И съответно, ние с баща му сме решили, че ще му сложим програма за ограничение на времето. И той съответно не е съгласен с това ограничение и иска да има свободата той да решава и той да играе толкова време, колкото на него му харесва. И аз го разбирам това нещо, отразявала съм го много пъти. Или поне всеки път, когато усетя, че той е гневен и недоволен от това. Но въпреки всичко, той си намира някакви начини да я заобиколи тази програма. Докопвайки се до някакъв ключ или някакъв код и общо взето намира си начини да я заобиколи и да си увеличи времето. И в началото аз бях супер ядосана. Има и моменти, в които буквално изпитвах толкова силен гняв, че имах нужда да изляза, да се разходя. За щастие живея на по-самотено място и да викам в гората. Толкова силен беше този гняв и толкова искаше да излезе в този момент. И изпитвах същото това безсилие, което съм изпитвала като дете. И когато аз се свържа с тази ситуация и видя какво означава това за мен, това, че моя син намира начини да си заобиколи ограничението, моето вярване е, че аз не съм важна. И това вярване няма общо с моето 44 годишно аз. Ами, то е започнало много отдавна в моето рождено семейство. Не мога да си спомня точна възраст, тогава, когато съм започнала да го вярвам, но може би е било някъде около 3 годинки и това е било времето, в което моите родители са взели решение, че аз ще живея в друг град с моите баба и дядо. Съответно, това нещо било против моето желание. И предполагам, че съм изпитала тогава като дете едно безсилие. Не е имало с кого да говоря, още повече, че средата, в която ме бяха изпратили да живея, беше среда на насилие. Не към мен, но а, страха си остава. И това безсилие, което съм изпитала като дете и което не съм могла да преработя, аз тогава съм повярвала, че не съм важна, след като най-близките ми хора не ме искат. И тук ми е важно да кажа, че по-безопасно е за едно дете да повярва аз не съм важен или нещо с мен не е наред или аз не съм достатъчно добър или аз не струвам или аз не заслужавам любов, отколкото средата не е в състояние да се погрижи за моите нужди. Защото ако детето повярва че средата не е в състояние да се погрижи за моите нужди, или че вие сте направили нещо лошо и във вас е грешката, а не в мен, а, то това означава да си докара още по-големи неприятности. Най-вероятно то ще бъде осъдено за това, може да му се подиграват, може да го накажат даже, може да му се карат и тези наши ограничаващи вярвания за мен са започнали като вид защитен механизъм в нашето детство. Така че, когато аз съм повярвала тогава на 3 години, че аз не съм важна, а, това нещо по някакъв начин ми е осигурило безопасност, връзка с хората, които са се грижили за мен, някакво ниво на защита. И сега това вярване се проявява в подобна ситуация, която ми напомня на първоначалната травма и аз изпитвам същото това безсилие. И този гняв е провокиран не от това, което обективно се случва,
Не от това, че сина ми се опитва да задоволи някаква своя нужда, а точно защото се събужда моята травма. И тук ми е важно да кажа, че това е една от характеристиките на травмата. От всички възможни интерпретации за дадената ситуация, нашия ум автоматично ни препраща към сценария, който е бил най-болезнен и най-мъчителен за нас в нашето детство. Защото е много болезнено за едно дете да вярва, аз не съм важен. Това обикновено е свързано с бесилие, с гняв, с чувство за срам. Емоции, които не е било безопасно да чувстваме и да преработим като деца. И от всички тези възможни обяснения, когато се появи именно това наше ограничаващо вярване, това всъщност е възможността ни ние да се вгледаме малко по-надълбоко в себе си и да излекуваме нещо. На първо място, ми е важно да кажа, че е хубаво да останем с почувственото усещане в тялото си. В моят случай това беше гняв и гнева е доста експресивна емоция. Ако вие сте виждали едно дете на 2-3 годинки, изпаднало в тантрум, то се тръшва на земята, то удря с ръце, то тропа с крака. Общо дето цялото му тяло изразява гняв, то вика, то удря. Като деца малко по-късно, както казах, сме се научили да го потискаме, защото не предизвиква одобрение. Но да, гнева е експресивна емоция, която има нужда да излезе навън в безопасно пространство. И той е нараняващ всъщност за близките ни, точно защото ние не си позволяваме да го чувстваме и не си позволяваме да го изразяваме тогава, когато сме сами. Много искаме да го контролираме, а всъщност колкото повече се опитваме да го контролираме, толкова повече той се появява в най-неочаквани ситуации. И когато аз се свързах с моя гняв, когато си позволих да го изразя през тялото си, когато се свързах с моето убеждение, което стои зад поведението на сина ми, какво вярвам аз за себе си в тази ситуация, то тогава всъщност аз можех и да отида при него, без да му се карам, без да го обвинявам и без да го критикувам. Просто да му кажа, че това нещо не е окей за мен, не съм съгласна, защото ми е важно да мога да разчитам, че след като сме се разбрали за нещо, той ще си го спазва. Това е моята нужда от доверие. Мога вече да заявя моята нужда, без това нещо по някакъв начин да е осъдително към него самия. И това за мен е така наречената гъвкавост на реакциите ни. Тогава, когато си дадем това време да останем сами със себе си, с емоцията, с убеждението, което стои под нея, когато си дадем възможност да го преживеем в тялото си, това за мен да, ни дава възможност ние наистина да можем да се свържем с нуждата на другия човек, с неговата потребност, емоция в този момент, с неговото преживяване. И тогава вярвам, че не приемаме вече нещата толкова лично, не сме толкова реактивни и можем наистина да си позволим да реагираме от мястото на тук и сега, без да влизаме в тези автоматични реакции на това да се бием, на това да избягаме или на това да замръзнем. Но за мен това нещо изисква практика и аз съвсем целенасочено си бях поставила намерението в моментите, в които изпитвам безсилие, аз да остана малко с тялото си и да си позволя да го чувствам това безсилие в тялото си. И да, в началото беше много дискомфортно това усещане. Появяваше се като едно усещане за напрежение в гърдите, такова като боцкане. Беше доста неприятно, но усетих, че колкото повече си позволя да стоя с него, толкова повече намаляваха ситуациите, в които аз изпитвах това безсилие и реагирах по начин, по който беше нараняващ за другите. Така че да, моята покана е всеки път в моментите, в които някой ни натисне бутон и усещаме, че реагираме несъразмерно на ситуацията, ние да си дадем малко време, да видим какво е почувственото усещане в тялото ни,
Да видим какво е нашето базисно убеждение, което стои зад тази ситуация, какво означава тя за нас самите. Това е нещо, с което можем да работим. И пак казах, това е нещо, което няма общо с тук и сега, а е нещо от миналото, което се е задействало в настоящето. И общо взето можем да си зададем въпроса, кога за първи път съм се почувствал с тази емоция, да речем гняв или безсилие, и съм повярвал за себе си, че не съм достатъчно важен. И може би за нас ще се появи определена възраст, може да се появи определен спомен. И когато си дадем малко време да поседим с тялото си, да освободим тази енергия, тогава можем да видим и от какво е имало нужда това дете, което сме били, когато е изпитвало гняв, безсилие и е повярвало, че не е достатъчно важно. И да видим дали сега ние като големите хора, тук и сега, можем да се погрижим за нуждите на това дете. Дали сега ние можем да приемем себе си безусловно, дали сега ние можем да се валидираме. Безусловно, което за мен означава да приемем всичко, което чувстваме в тялото си, колкото да е дискомфортното, и да приемем някои наши поведения, за които обикновено се осъждаме. Аз често си задавам въпроса, тогава, когато усещам, че ставам критична към себе си. Ако дойде приятел близък при мен и ми разкаже за нещо, което той е направил, нещо, за което аз се критикувам, дали аз бих реагирала по същия начин. И много често ще забележим двойния стандарт, как бихме говорили на себе си в една ситуация, как се отнасяме към себе си и как се критикуваме и колко малко състрадание проявяваме към себе си. Например, че сме закъснели за работа. А, и колко по-емпатични и състрадателни можем да бъдем към друг човек в подобна ситуация. И пак казвам, понякога ние се осъждаме и след това се осъждаме за това, че се осъждаме. Моята покана по-скоро е да бъдем любопитни към всичко, което преживяваме. Ако ние започнем да се осъждаме за нещо, което сме направили, както казах, например, сме закъснели за работа, да, там обикновено стои някакво наше вярване, че не сме достатъчно добри или сме направили нещо лошо. И отново, ако се върнем към нашето детство и си зададем въпроса, кое е било по-безопасно, да повярваме, че не сме достатъчно добри или че средата не е в състояние да се погрижи за нуждите ни, а, ние ще видим как това вярване ни е дало някаква сигурност, някаква защита, някакво ниво на безопасност. И може и да зададем въпроса, имам ли нужда сега от същото това ниво на безопасност и на защита. И дали можем да бъдем състрадателни към тази част от нас, да й благодарим за всичко това, което е свършило за нас, за това, че ни е осигурило безопасност, принадлежност, връзка с хората, които са се грижили за нас. И да видим все пак какво ни е донесло. Много често от това вярване аз не съм достатъчно добър, сме завършили определено образование или сме си намерили определена работа или сме развили някакви други качества и умения. Така че поканата ми е ние да бъдем състрадателни към нашите ограничаващи вярвания, да можем да имаме признание за ролята, която са имали в живота ни като деца, да ни предпазят, да ни защитят и да ги наблюдаваме малко повече в ежедневието си. Единствено от това място на приемане на състрадание, вярвам, че ние можем да започнем да ги променяме. Защото ако се появи ситуация, в която аз вярвам за себе си не съм достатъчно добър, ето, например, както е сега, хората, които си тръгнаха от вебинара, аз вярвам, че не съм достатъчно добра, т.е. активира се това мое базисно убеждение. И ако аз в следващия момент си кажа, не е така, аз съм достатъчно добра и се опитвам да се убедя в обратното, не вярвам, че това нещо е много би ми помогнало. Но когато аз видя това дете, което съм била, с това вярване аз не съм достатъчно добра, просто защото средата е била много критична към мен и не е имало друг начин, по който аз да мога да се справя там, защото вярването не съм достатъчно добър ни дава някакво усещане за действеност. Аз не съм достатъчно добър, но ако се постарая достатъчно, аз мога да направя така, че да заслужа одобрение, признание, любов и всичко.
останало. А, така че да, ако аз успея да го видя това дете и успея да го чуя как той ми казва, аз се опитвах да ден и нощ да те пази от една болка, с която нямаше капацитета да се справиш, да ти осигуря принадлежност, оцеляване, безопасност. Аз наистина мога да отворя сърцето си за това дете, мога да му благодаря и мога да призная болката и да й кажа, разбирам колко трудно ти е било. Вярваш, че не си достатъчно добре, това е нещо много болезнено. Представям си, че си преживяла голяма болка, голямо страдание, голямо разочарование. Била си сама, не е имало с кого да говориш. И вярвам, че това нещо е нещото, което може да ни помогне да излекуваме тази болка. Защото истината е, че не сме били приемани и обичани заради това, което сме. А, трябвало е да бъдем по определен начин, трябвало е да правим определени неща, за да заслужим. И сега, когато си дадем възможността да скърбим за това, което не сме получили, а, вярвам, че това е начинът, по който можем да се лекуваме. Иначе, вярвам, че цял живот си го носим този купнеж да бъдем видени и купнеж да получим признание от света. И без да осъждам нуждата ни от признание, разбира се, аз също я имам и тя ежедневно се проявява. Става въпрос тогава, когато това признание идва за да запълни тази празнина вътре в нас и това несъществуващо усещане за вътрешна стоеност. А, да, вярвам, че единствено тогава, когато си позволим да скърбим за това, което не сме получили от нашите родители, сме имали нужда да получим, тогава ние вече можем да бъдем малко по-свободни от миналото и можем да се свържем малко повече с настоящето, с нашата автентична същност. И добрата новина е, че каквото и да ни се е случило, то вече е преживяно. Ние никога повече няма да бъдем това дете с целият този интензитет на преживяванията. Добрата новина е, че можем да работим с травмата, като това, което сме възприели за себе си в резултат на събитията, които са ни се случили. И добрата новина е, че всичко това си е вътре в нас. Ние може да сме изгубили връзка с себе си, с нашите емоции, с нашето усещане за стойност и с нашите качества, с които сме се родили, с нашия вътрешен свят. Но вярвам, че под всички тези пластове фалшиви личности, които сме изградили и роли и обославяния, наистина се намира нашата автентична същност. И стига да имаме достатъчно търпение, да стоим с болката си, с дискомфорта си, да преживяваме всички тези потиснати емоции, ние малко по малко можем да започнем да ги белим тези люспи, като люспите на една глава лук, тези пластове от нас, така че да стигнем наистина до това, което сме ние самите. Нашето истинско аз. И да, важно ми е да кажа, че някои хора могат да си тръгнат от живота ни, когато започнем да се свързваме повече с автентичното си аз. Можем да изгубим част от отношенията. Това се случи и в моя живот. Можем да останем малко повече сами. И това нещо може да е много болезнено. Добрата новина е, че вече не сме това безпомощно дете, което сме били на 3, 4, 5 години. Че сега можем да потърсим помощ, включително и от терапевт. И че вече не е нужно да стоим сами с тази болка. Можем да намерим някого, с когото да говорим за нея. И най-важното е, че ние сега вече можем да от мястото на тук и сега, на настоящия момент, ние можем да бъдем този безопасен емоционален контейнер за нашето вътрешно дете, така че ние да си позволим да чувстваме, да преживяваме всички тези емоции, които не е било безопасно да преживяваме, да изразяваме в нашето детство. Окей.
Дали имате въпроси до тук, нещо, което искате да попитате? Добре. Ако няма въпроси, тогава ви предлагам да направим още една медитация. Тя ще е малко по-дълга този път. Така че поканата ми е да си осигурите комфортно място и комфортно положение за тялото ви. Да затворите очи, да усетите как е тялото ви в този момент, как резонират във вас всички неща, за които говорихме. Има ли някъде усещания за вас? Как са корема, гърдите ви и гърлото? Обикновено това са местата, които пазят най-много от нашите сетивни. И сега ще се отправим на едно малко пътуване назад във времето. Така че като големия човек, който сте тук и сега, вие ще си представите как вървите по опознатите улици от квартала, от вашето детство. И може ли да усетите какъв е сезон? Каква е температурата? Дали е топло, дали е студено? Каква е обстановката около вас? Тихо ли е? Има ли хора по улиците? Забързано ли е? Оживено ли е? Има ли коли? Движение? Има ли звуци, които разпознавате? Или може би някакви аромати? Вървите по познатите улици във вашия квартал. И може ли да усетите какво се случва във вашето тяло сега в този момент? Има ли някъде усещания за вас, емоции, напрежение, дискомфорт? И ако има, дали може да му дадете пространство за няколко момента време? Да наблюдавате усещанията си. Все повече и повече вие се приближавате към дома от вашето детство. Пътю може би ще минете през някое любимо магазинче или любимо място за игра, което сте имали като дете. Може би е площадката пред блока или училищния двор или някое междублоково пространство. И в един момент вие ще пристигнете пред къщата или кооперацията, в която сте израсли като дете. Отваряте вратата, външната врата на входа, влизате вътре, затваряте вратата зад себе си, качвате се по стълбите, ако има стълби, и в един момент вие ще застанете пред дома от вашето детство.
Може ли да забележите какво се случва в тялото ви, когато застанете и пред тази врата? Отваряте вратата, влизате вътре и затваряте вратата зад себе си. И може ли да усетите каква е обстановката в този дом, какво виждате в момента? Каква е температурата, дали е топло, дали е студено? Дали разпознавате звуци? Може би работи телевизор или хора говорят или някакви други звуци. Или е тихо вътре в този дом. И дали разпознавате аромати, някакви специфични миризми? Какви са цветовете в този дом? Дали е тъмно или има светлина? И сега вие ще се насочите към това място в дома от вашето детство, където може да видите вашата майка, майката от вашето детство. Първоначално тя няма да ви забележи. И вие просто ще стоите на известно разстояние и ще наблюдавате. Може ли да видите с какво е облечена вашата майка? Каква е прическата й? Какво прави в този момент? С какво се занимава? Изпитва ли радост от това, което прави, или го върши насила по задължение? Как я виждате? Дали е гневна, недоволна, може би е тъжна, може би е изплашена, може би е безразлична? И каква е вашата реакция сега, когато я наблюдавате? Какво се случва в тялото ви? Може ли да си дадете няколко момента време и да останете в контакт с вашите усещания? Може да поемете дълбоко въздух, да издишате. И сега ще се насочите към това място в дома от вашето детство, където може да намерите и вашия баща. Бащата от вашето детство. И по същия начин той няма да ви забелязва. Вие ще застанете на известно разстояние и ще го наблюдавате. И може ли да видите с какво облечен той? Какъв е цветът на косата му, прическата му? Какво прави в този момент? И каква е неговата енергия? Как го виждате? Дали е спокоен, дали е ядосан, дали е сърдит? Може би е гневен. И как е сега за вас, когато го виждате? Какво забелязвате в тялото си? Може ли да останете няколко момента време с усещанията си? И да наблюдавате какво се случва, когато им дадете пространство в тялото си.
сега ще намерите това място в дома от вашето детство, където ще видите вашите родители заедно. Виждате ги като една двойка и наблюдавате тази двойка. Може ли да забележите каква е тази двойка? Какво има в пространството между тях? Показват ли близост, интимност? Как решават конфликтите си? Дали викат, дали се сърдят или се оттеглят в мълчание. И как се чувствате сега вие, когато ги наблюдавате? Има ли реакция във вашето тяло? Може да поемете дълбоко въздух, да изтишате. И сега ще се насочите към това място в дома от вашето детство, където може да видите и себе си като дете. И ще видите това дете на една определена възраст. Това е вашето вътрешно дете. И първоначално тя няма да ви забелязва. И вие ще стоите и ще наблюдавате. Може ли да видите с какво е облечена тя? Какво прави в този момент? С какво се занимава? Сама ли или има други хора около нея? И каква е нейната енергия? Дали е спокойна, дали е тъжна? Може би е изплашена? Може би е гневна и не сме да го покаже? Може би се чувства самотна? И в един момент детето ще вдигне поглед и ще ви види. И дали може да усетите каква е нейната реакция? Харесва ли ви? Доверява ли ви се? И каква е вашата реакция? Какво се случва във вашето тяло сега, когато тя ви вижда? Вие как се чувствате спрямо това дете? И как реагира тялото ви?
Може ли да си дадем един-два момента време да останем с усещанията? И да ги наблюдавам. И сега ще поемете дълбоко въздух и поканата ми след следващото издишване да си представите как вашето съзнание се пренася от тялото на големия човек в тялото на детето. Перспективата ще се смени и вие започвате да виждате стаята под друг ъгъл. Може ли първо да усетите как се чувствате в тялото си? Как са корема, гърдите ви, слънчевия сплит, гърлото? Има ли за вас стягане, напрежение в някои от тези части от тялото или в което да е друга част? Има ли емоция, с която го свързвате? И дали може да си дадем малко време да останем в контакт с това напрежение? Да си позволите да го чувствате. И да видите дали нещо се променя за вас. И може ли да усетите сега от това място, гледайки към вашето голямо аз, какво е вашето чувство? Харесвате ли този човек? Доверявате ли му се? Може ли да се приближите към нея? Дали виждате по-голяма от вас или по-малка? И може ли да усетите също така от какво имате нужда? На това място, на мястото на детето. Може би от внимание, прегръдка, някой да ви чуе, от безопасност. Или да ви приемат такива каквито сте. Може би от забавление, от игра. И дали може да кажете към възрастния: имам нужда от... Да изкажете вашата нужда. Чувствате ли се в безопасност да го направите? Как усещате тялото си в момента? И може да поемете дълбоко въздух, да издишате и нека със следващото издишване вашето съзнание да се върне обратно в тялото на големия човек. Вие бяхте на мястото на детето, свързахте се с нейните нужди, усещания. И дали имате от това място послание за детето? Какво има нужда да чуе тя в този момент? Има ли нещо, което може да й кажете или да направите за нея, което да откликне на нейната нужда?
Вие знаете всичко, което е преживяло това дете. И в този смисъл може да бъдете нейния най-добър приятел. Защото сте единственият човек, който знае какво е преживяла тя. И обикновено най-силната нужда на детето от безопасност. Така че, може ли да видите дали за вас ще се появи послание във връзка с тази нужда? Нещо, което ще й даде чувството за сигурност, за безопасност, за подкрепа. И поканата ми сега към вас е да видите дали за вас е възможно на този етап да прегърнете това дете. И да я поддържите така известно време. Чувствайки това, което тя чувства, преживявайки заедно с нея. Може ли да имате състрадание към това, което тя е преживяла и просто да я поддържите в този момент? Заедно с всички нейни усещания, емоции. Return again, return again, return to the land of your soul. Return again, return again, return to the land of your soul. Return to what you are, return to who you are, return to where you are, born and reborn again. Return again, return again, return to the land of your soul. Return again, return again, return to the land of your soul. Return to what you are, return to who you are, return to where you are, born and reborn again. Return again, return again, return to the land of your soul. Return again, return again, return to the land of your soul. Return to what you are, return to who you are, return to where you are, born and reborn again.
И постепенно можете да си представите как пускате вашето вътрешно дете от вашата прегръдка. И дали може да я попитате дали е съгласна да тръгне с вас. Така че вие да изведете сега от това място, буквално, символично. Ако тя не е съгласна, може да й кажете, че разбирате, че много се радвате, че сте се видели и че скоро пак ще се върнете. И тръгвате по коридора с детето или без нея. Излизате от дома на детето, затваряте вратата зад себе си. Слизате надолу по стълбите, ако има стълби. Излизате от входната врата. Затваряте и тази врата. И тръгвате по познатите улици във вашия квартал. Все повече и повече се отдалечавате от дома на детето. Все повече и повече пристигате в настоящия момент. И преди окончателно да се върнете, дали може да поставите отново ръката си на това място от вашето тяло, където ви усещате връзката с вашето вътрешно дете. Така че да закотвите това усещане. Дайте си възможност да усетите какво се случва в тялото ви, когато поставите ръката си на това място. Как усещате тялото си в момента, дали е спокойно, отпуснато или има някъде напрежение, дискомфорт. И каквото и да му е добре дошло. Може ли да му дадете пространство в тялото си? Може да раздвижите ръцете си и краката. И с вашето собствено темпо, без да бързате. Когато сте готови, може да отворите очи и да се върнете обратно, тук и сега. И много ми се иска да чуя малко обратна връзка за вашето преживяване. Как беше медитацията за вас? Или за вебинар, има ли нещо, което ви докосна, което ще си вземете, ако има такова нещо? Наистина ми е любопитно да разбера. Така че може да се мютнете, да, или да напишете в чат. Аз искам да кажа, че едно от най-ценните неща днес и обикновено, когато ви слушам, е това, че споделяте лични процеси и това някакси, поне за мен, много помага да не се чувствам, нали, повредена, сбъркана, самичка в това, което преживявам. Различна по един неприятен начин.
И това е едно от най-така подкрепящите неща, които срещам така, дали ще е сега, дали ще е в предишни вебинари, когато съм се включвала. Не успях пълноценно да се включа днес, включително не успях и медитацията да така максимално, нали, да се потопя, но въпреки всичко за мен беше изключително полезно и се радвам, че имах възможността да присъствам и много благодаря. Благодаря и аз, Лилия, за това споделяне. Много ме докосна да чуя, че по някакъв начин съм стигнала до вас с това, че съм споделила мои лични преживявания. И да, искам тук да отворя една малка скоба, че в началото ми беше много трудно да споделям неща за себе си, да показвам уязвимост, да показвам себе си. Но всъщност после разбрах, че аз всъщност искам да бъда видяна и дори все още да го има в мен страха, че могат да ме осъдят или да ме критикуват, вече знам, че имам повече сила и ресурс да стоя с този страх, да го усещам в тялото си. И да, това ми дава наистина, ценна ми е тази обратна връзка и а, така усещам я като наистина подкрепа и вид потвърждение, признание за това, че а, може би съм допринесла по някакъв начин за процеса на някой друг човек. Затова, както казахте, да не се чувства самотен и да вярва за себе си, че е сбъркан или че нещо не му е наред. Да, така че благодаря ви. За мен наистина беше ценно да го чуя. Добре, също така ми е важно да кажа, че ще споделя запис на този вебинар в YouTube канала си, така че ако в някакъв момент усетите импулс, отклик да направите медитацията отново, заповядайте. Тя ще бъде там. И също така, сега ми се иска да споделя в чата една връзка към тази група, за която ви споменах от 19 януари, която ще се потопим в дълбочина от преживяванията от детството. Ще заповядайте, това е събитието. Ще се радвам да мога да ви подкрепя и да ви придружа в този процес. Към това да се върнем малко повече към нас самите, към нашите емоции, усещания, вътрешен свят. Да си върнем достъпа до вътрешния ни свят. Ето вярвам, че и нашата вътрешна ценност. Добре. И ако няма други въпроси и споделяния, ще се радвам да спрем до тук. И благодаря ви за присъствието. Благодаря ви, че останахте до края. Това ми дава усещането, че не съм сама. Благодаря и аз, Свети. А, и пожелавам хубава седмица, също така светли празници. Те скоро наближават. И ще се радвам да се виждаме и да преживяваме заедно. Защото вярвам, че сме много свързани помежду си. Преживяванията на всеки от нас са преживявания на цялото. Така че благодаря. Хубава вечер и спокойни.